много са добре, спонсорства, реклами и какво ли не. Социални мрежи много са добре, спонсорства, реклами и какво ли не. Модерните платформи на 21 век могат да направят от тебе нов човек. Модерните платформи на 21 век могат да направят от тебе нов човек. Тиктоци, миктоци, фейсбуци, мейсбуци, инстаграми, ютюби, телеграми, мелеграми, вайбъри, майбъри, пейтриани, профили ти си направи. Тиктоци, миктоци, фейсбуци, мейсбуци, инстаграми, ютюби, телеграми, мелеграми, вайбъри, майбъри, пейтриани, профили ти си направи. Да станеш, помни, трупай съдържание, каналът си ти. Вайрал, ако искаш да станеш, помни, трупай съдържание, каналът си ти. Аудиторията иска зрелище, нали? Алгоритъм те натиска да бачкаш до зори. Аудиторията иска зрелище, нали? Алгоритъм те натиска да бачкаш до зори. Тиктоци, миктоци, фейсбуци, мейсбуци, инстаграми, ютюби, телеграми, мелеграми, вайбъри, майбъри, пейтриани, профили ти си направи. Тиктоци, миктоци, фейсбуци, мейсбуци, инстаграми, ютюби, телеграми, мелеграми, вайбъри, майбъри, пейтриани, профили ти си направи. Бръчките изтрил, чуките на помпа, бюста си сменил. Филтрите на примчил, бръчките изтрил, чуките на помпа, бюста си сменил. В инстаграма гледаш, снимки си качил, виждаш го наживо, същински крокодил. В инстаграма гледаш, снимки си качил, виждаш го наживо, същински крокодил. Тиктоци, миктоци, фейсбуци, мейсбуци, инстаграми, ютюби, телеграми, мелеграми, вайбъри, майбъри, пейтриани, профили ти си направи. Тиктоци, миктоци, фейсбуци, мейсбуци, инстаграми, ютюби, телеграми, мелеграми, вайбъри, майбъри, пейтриани, профили ти си направи.